знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи, плодни, защото там не иде на връх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, четовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, но безсмъртен подвиг, паметник огромен. Защото Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата стружава зъбът. Тогава Столетов, нашни генерал, ревна громоломно, млади опълченци, венчайте България, славови венци, на вашата сила царят проверим, поверим, прохода, войната и себе си дори. При тези думи силни, дружините горди, очакват геройски душмански орди, песни и шумящи, о, геройски час!